И здравейте хора, аз съм Гого. И днес ще ви пусна едно видео, което записах преди цял месец. И реших да го кача чак сега, понеже мислих, че ще ви стане интересно, понеже сега е извънредно положение от 2 седмици вече. И не знам аз лично не знам какво друго да правя, но по време на това видео може би ще забележите едни неща покрай устните ми. Спокойно, не съм се омацал докато ям, а просто бях болен. Така че не се чудете защо имам такива ужасни рани по устата. Ще видите сега как да се направите домашна лава лампа. Ето ви съставките. Олио. Ако имате малка мерителна чашка вкъщи, или го измерете по някакъв друг начин. Малка лъжичка ще ви трябва, това не е задължително да ги имате. Хранителна боя, червена, но може и без боя, но по-яко ще бъде с боя. И нормален оцет. Ето сега и как ще се опакова. Ето я екипировката. Сега, да започваме. Всеки химик трябва да има предпазни средства. Да почнем с експеримент. Трябва ви сода бикарбонат. Ако искате да си вземете лище, за да знаете. Сода бикарбонат, мерителна чаша, малка, голяма мерителна чаша, пластмасова шпатула, като тази, но може и лъжичка. Ботварско олио, т.е. обикновено цвет, гореща вода от чешмата, отцветител за храна по желание, какъвто и да е цвет, и една пипетка. Ако нямате, може да ползвате капкомер. За болните, естествено се почегувах. Сега ще ги сваля, понеже са доста неудобни. Ще отнеме доста време. Сега изсипвам 35 мл гореща вода, но понеже е в такова ще по-голямо, ще трябва да е около 80. Тези мерки, които ги имам тук, са за малка мерителна, затова го умножаваме. Ще сипа 80 мл. Ето с това джезве, значи 35 мл. Сега да ги сипваме. Чука. Аз не ги измерих. Да. За съжаление трябва да почнем сега. 30 мл. 30 успях. Сега да ги сипя сега. Ще сипам минута на стола. Да, 30 мл. Остават още 10 сега ще направя. Бъде 11-12 сипах нещо. 40. Сега още 40. Сега сипах 30 мл. Сега трябва 40 мл оцет. По 4 пъти ще го умножим. 40 мл оцет сега да ги сложим. Понеже се полях с оцет, искам само да ви кажа. Ако сте седнали, не работете така. Работете върху маса, понеже аз сега направих грешка и се олях малко с оцет на амфата. И беше малко удобно. И затова работете върху маса или върху някаква твърда повърхност, даже и върху пот, ако искате. Ако работите с някакви химически елементи, трябва да държите проветката винаги така, а не така, за да не си полете пластик. Сега ще си още 10 мл, понеже трябва да са 40.
Давай, още малко. Готово. Да го изсипем. Сега ще добавим олио сега, но понеже няма как да го умножим по 4 по 40, смисъл можем, ама ще има доста време да го правим. Ще го умножа по 2 и ще го направя 80 мл. Дали ще не стигна олиото, само се чуя. Това бе до 30. Ох, сега ми се замъгли с така. Така, още 20. 60, да, още 10. За щастие го виждам. И добавихме олиото. Сега олиото остава на повърхността и можеш да видиш, че оцета и водата са на различни слоеве. След като сме сложили олиото и оцета, ще добавим малко боя, за да стане по-хубаво. Да не е с такъв нормален вид. Не, той да не е нормален вид, той да е нормален вид. Еврика! Сега да я добавим. Маля, вижте колко много сипах. Готово. Да сложим содата. 4 лъжички сода ще сложим. Една лъжичка сода. Сега вижте какъв е ефекта. 2 лъжички соди. Вижте колко е яко. Направо, ако можеш, от моята страна е много яко. Скъпи приятели, мисля, че забелязахте, но в края на видеото понеже злоупотребих с содата и лава лампата не прилича толкова на лава лампа, а на фреш от портокал, защото е напълно оранжево. Напълно оранжево направо. Но ако искате ви да си направите лава лампа, направете го с малко по-малко оцет, за да не ви стане това. Ако ви харесва видеото, ето тук, излезе иконката на канала ми, където може да се абонирате. Ето тук можете да гледате някои от предишните видеа. Това бе всичко от мен. Чао!